Както ви обещах, драги зрители, днеска в студиото тази вечер наш гост е Красимир Каракачанов, лидер на ВМРО, бивш вице-премьер и министър на отбраната на България, с когато ще разговарям по един така широк кръг теми, но общо взето свързани с обстановката около нас. Добър вечер. Добър вечер. Добре дошъл. Благодаря за поканата. Как ще коментирате визитата на Борисов в Истанбул? Не знам защо трябваше да се унижава по този начин. Честно казвам, това не мога да го разбера. Най-вероятно, няма някакъв сложен заговор или нещо друго. Най-вероятно, известно е кой разпределя гласовете в Турция. Аз съм го казвал хиляди пъти. Казвал съм го и като вице-премьер по сигурността ще го кажа и сега. Всичките доклади, които нашите служби за сигурност са изработвали за политиката, която води Ердоган и неговото правителство спрямо България, има едно ясно заключение. Изселническите организации се контролират от турската държава. Те официално се водят на бюджет към Министерство на външните работи, но реално методически се ръководят от МИД, турските разузнавателни служби. Като казвам доклади, имам предвид не само от последните 4 години. Аз съм чел доклади от последните 20 години. Тоест няма никакво съмнение кой контролира изборния процес в Турция. Това не може да го направи Централната избирателна комисия, защото тя е в София. Не могат да го направят дипломатите ни в посолствата, защото те са малко. 121 секции разреши предишния парламент да се открият в Турция. Това безразборно откриване на секции беше национално предателство. И аз го казах открито. Моят колега Ангел Джамбаски на изборите на 4 април беше в Турция. Като наблюдател. Там и гласува. Това, което той снима и излъчи в мрежата, е ясно. Виждате как пристига училищния автобус, слизат ини хора, чака ги човек, който на турски, да не би случайно да са забравили какво трябва да направят, им обяснява от стълбичката на рейса до избирателната секция какво трябва да направят. Раздават им предварително написани и подписани декларации, че ще гласуват на едно место. На български език, защото те хора не могат да пишат на български. Ако трябва да си ги попълнат собственоръчно, това означава да губят време. Между другото, това улеснение пак им го направи Централната избирателна комисия. Закона, който бяхме променили ние 2015 година, говоря патриотите в българския парламент, беше ограничение на секциите в Турция и задължително декларациите собственоръчно да се попълват. Затова не можеха да гласуват толкова много. Това е избор на... Но сега какво е направил Борисов, според мен? Най-вероятно е отишъл да си говори с Ердоган, да го помоли. Абе, ти хубаво пускаш сега на ДПС, на предишния път пусна на Лютви Местан, дай сега някой глас и на мен. Нямам друго обяснение. Но, честно казано, не мога да си представя как един български, макар и бивш министър-председател, ще застане между две турски знамена. Ако ти си на някакво посещение, без значение, че не си вече министър-председател, домакина е длъжен от уважение към този, който приема, да сложи и българското знаме. То не само уважение, то имаше презрение в сценката, казвам, която наблюдавахме. Все пак е някакъв протокол. Да. Нито протокола беше спазен, честно казвам, унизително беше. Вие видяхте реакциите в мрежата. После те бяха убийствани. Но мислите ли, че след изборите ще се разбере колко от гласовете в Турция са отишли за ДПС и колко са отишли за ГЕРБ? Ми се струва, че влиянието на тези гласове е пренебрежително малко върху общия резултат и надали си е струвало за тези, да речеме, 7, 8, 10 хиляди гласа, които той може да отмъкне, да се унизи по този начин и да се представи в тая светлина. И 50 хиляди гласа да са, не си заслужавал унижението. Да. Между другото, ако си спомнете откъде започна въобще проблема с гласуването в Турция, започна от Иван Костов. Той беше на едно посещение в Анкара, не помня кой беше турския министър-председател, 99-та или 2000-та година, мисля, че по-скоро беше 2000-та година, половин година преди изборите, 2001-та, където и с който се срещнаше, се извиняваше за възродителния процес, организираха му едни срещи с изселнищите организации, на които те му ръкопляскаха и му благодариха, че е осъдил
възродителния процес и Тодор Живков. И той си въобрази, че ще вземе гласове от Турция. Е, и той пропадна на тия избори. Той пробута, точно така. Да. Той пробута, тогава промениха закона. Тогава аз бях един от младите депутати, няколко бяхме те, които скачахме срещу това. И им казахме, Турция ръководи процеса, не вие. И така се случи. СДС и Иван Костов взеха сигурно 1000 гласа. ДПС тогава вземаха 96 000 гласа. Тоест, всеки един, който е решил да прави ихтибар на турската политика, си е получил заслуженото. Да. За съжаление, обаче, това е за сметка на българските национални интереси. И когато говорим за Иван Костов и за Бойко Борисов, трябва да споменем и тези, които направиха това възможно. Аз помня каква борба беше в по-предишното Народно събрание да променим закона. Да го променим така, че да ограничиме до максимум възможността Турция да се бърка в нашите вътрешни работи. И сега 45-тото Народно събрание с една лека ръка отвори секции. Те можеха не 121, те можеха 600, 1000 секции да направят. Добре, но това... И един ден ще го направят. Аз лично смятам, че Ердоган, той може да е непредвидим, но не е глупав. Според мен Ердоган на тези избори няма да набута повече от 70-80 хиляди гласа. Той просто ще експериментира какво се случва. Защото той много добре разбира и вижда, че има съпротива в българското общество срещу гласуването в Турция. Той много добре разбира, че ако, примерно, бутне ни 100-120 хиляди гласа, това ще взриви ситуацията в България. Ще бъде временно. Един бъдещ парламент, едно бъдещо правителство, които няма да са много трайни. И след това ще има промяна в закона. Той ще си запази този кос за един по-решителен момент. А те такива моменти настъпват в политиката на Турция, в Близки изток, на Балканите, в отношенията Русия-Америка. Тоест, онези депутати в предишното народно събрание, които заседаваха 9 дни, на практика отвориха портите пред това друга държава, в конкретния случай Турция, да решава нашата съдба. Не бих ви противоречил, защото предишното правителство, в което вие бяхте на заместник министър-председател, министър на отбраната, също отваряше много врати на Турция. Напротив, точно аз бях човека... За Дианета, може би вашето присъствие там е намалило влиянието. Точно по мое време, ако помните, като силов вице-премьер, аз виках буквално още 2017 година, беше есента, службите за сигурност, ДАНС, МВР, външното разузнаване, военното разузнаване, за проникването на радикалния ислям в българското общество. Една от темите беше точно Дианета и главното мюфтийство. И тогава бяха взети мерки, за да се ограничи финансовото влияние на Дианета върху нашето мюфтийство. Разбира се, не беше правено с голямо желание, но тогава такава беше ситуацията на патриотите в парламента, че ГЕРБ нямаха избор. Пада правителството или няма бюджет или нещо друго се случва. Това е проблема. Защо е необходимо винаги да има някой, който с устената ръчка, говоря за българските политици. Как не може, без значение дали са леви или десни, дали харесват Путин или Байден или Меркел, как не могат всичките да се обединят около нещо, което е българско? Това и да си оставяме интереса. Това не е проблема. Да. Нека минем на една друга тема. Северна Македония. Защо след подписването на договора в Скопие разгърна една страхотна кампания сред нашите съюзници, в която налагаше своите тези и успя да ги наложи, успя да убеди немалко държави в своите тези и антибългарските си позиции. Не са ли разбра тук за тази кампания? Защо дипломацията ни беше толкова безучастна в този период? Значи, този период от 2017 до 2021 има две фази. При подписването на договора на 1 август 2017, буквално до края на 2018, значи година и половина приблизително, Скопие бяха много внимателни. Тогава аз лично при едно мое посещение в Скопие му казах на Заев, ето, подписахте договора. От 5 години говориме за възстановяването на паметника на полковник Каварналиев на Дойран. Паметника не е възстановен. Тогава, буквално за 2 месеца, паметника, който стоеше в двора на нашия военно-исторически музей. Организираха транспорт, вземаха го, платиха го, направиха асфалтов път, оформиха го. Знаете ли, що казвам 2018? Защото тогава влязоха в НАТО.
Те видяха, че България е добронамерена, направиха този паметник, възстановиха едно-две гробища с наше участие и също с парите на Министерството на отбраната. В един момент влязоха в НАТО и решиха, че повече отстъпки няма да правят. Вече към 2019 година започнаха с тази, как да кажа, подмолна политика, през което време те финансираха западни медии, намериха няколко НПО-та, абсолютно поръчкови, с които пишеха доклади против България, ама не ги пише скопското правителство, пишат ги те НПО-та, да злепоставят България. Защо? Те сметнаха, че няма нужда, след като се разбрали с Гърция, отстъпиха на Гърция, след като България ги пропусна за НАТО, няма нужда да правят компромиси с това, което ние искаме за историята, езика на омразата, антибългарските паметници, фалшификацията на историята. Това е така. И тогава какво направихме ние? Наложихме рамковата позиция, гласува е правителството през октомври 2019 и парламента някои дни по-късно единодушно я подкрепи с декларация. Това беше пак наш ход. Защо? Можехме да минеме само, ще кажете вие, само с решение на правителството. Моята идея беше друга. Правителството може да се смени както се смени. Служебно ли ще бъде, редовно ли? Едно правителство много лесно, дори на тъмно, може да смени позицията. Но когато го прекарахме през парламента, това беше моя идея, като декларация на парламента, всяко решение на парламента има сила на закон. И за да промениш сега вече правителствената позиция, следващия парламент, в който ще има партии готови да клекнат на натиска отвънка, да, ще трябва да промениш решение на парламента, ще трябва да промениш закон. И тогава става малко по-сложно. Не може да стане тихо мълком. Ще има скандал. Обществото ще се разбуни. Така че това беше пък нашата реакция. Друг е въпросът, и той въпросът ви беше много правилен, той не касае само това правителство, касае и предишни правителства. България, по стара традиция, тя не инвестира в общественото мнение на Запад. Още преди и по време на Балканските войни, когато някои по-умни българи, най-вече дипломати, като Симеон Радев, примерно, предлагат на княза, на тогавашния министър-председател, дайте да отделим един бюджет и на няколко големи европейски вестника да дадем по някой лев, за да представят българската версия по македонския въпрос. Както правят турците, които обясняват, плащайки на френски вестници. Между другото, Симеон Радев в неговите спомени го описал перфектно. Томовете Лица и събития от моето време, които излязоха преди няколко години. Той самия се среща с няколко френски журналисти, главни редактори, те му казват, ами турците плащат. Гърците плащат, сърбите плащат. Вие нищо не плащат. Парата. И сега и тогава медиите не са били толкова свободни, колкото си мислиме. Така, българското правителство какво казваме? Моля ви се, нашата кауза е толкова справедлива. Цял свят е знае. Няма нужда ние да инвестираме в медиите. Видяхме, че има. Това правеха и българските правителства от 90-те години насам. Те не инвестираха една стотинка в това, което правят скопяните. Семинари, на които канят чужди учени. Там се изнасят научни доклади по македонските въпроси. След което това се издава в томове на западни езици. Защо не го правят? Защото, за съжаление, българските политици отдавна нямат чувството за отговорност пред своя народ и пред своята нация. Аз ви казах преди нашия разговор, че да започне нашия разговор, че нито едно българско министерство, видяхте, похарчиха се милиони за каква ли не реклама. Даже имаше и скандали, откъде откраднат символа за европредседателство, ли беше за туристическия сезон, ли беше една розичка, колко пари са дадени. Един лев не беше... По времето на Станишев имаше един голям скандал. Да, точно така и след това. Единствено Министерство на отбраната направи материали на английски, и то от водещи български учени, които се даваха на чужденците по темата Македония. Министерство на отбраната не е външно министерство. Но то не успя да обърне общественото мнение на... Няма как една птичка да направи пролет, Европа. Но все пак е нещо. Ами, те общественото мнение не се обръща само от книги, то се обръща през медиите. А там си има тарифи, както е известно. Ако някой в България си мисли, че западните медии е така, работят на полза роду. Няма такъв. Нека да се върнат по-назад. Имаше една книжка на Ноам Чомски. 91-а година излезе в България. Това е началото на промените в България. Казва се медиите под контрол. 91-а, 92-а някъде там. И аз таман завършил студент и я купих, защото Ноам Чомски е един брилянтен така анализатор, въпреки че е леко ляв, но е брилянтен анализатор. И там той обяснява
как се контролират западните медии. Предимно говори за американските и то световно известните. И аз тогава, при наличието на, помните, 90-те години имаше стотици вестници. С огромни тиражи някои от тях. Появиха се радиа частни, почнаха такива кабеларки да въртат. Викаме, това в България никой няма да стане такъв контрол да се наложи. Стана още по-лошо. Още по-жестоки, разбира се. Така че медиите са под контрол. Държат се от определени олигархични групи. Това се знае. Защо не се плаща? Точно така. Това е другия въпрос. Аз лично съм предлагал няколко пъти, дайте да отделим. Дали отделим има медиите. Злоумишленост или мързел? Има незаинтересованост. Мързела не е толкова лошо качество. Но когато съчетаеш мързела с незаинтересованост, а да добавим в определени случаи и некомпетентност, няма да ви разказвам случаи, как на мои колеги министри съм им разказвал такива случаи от нашата история, когато сме били на посещение в съседни държави и те ме гледат това. Вярно е, човек все пак е хубаво да прочете 5-6 книжки в живота си. Не си знаят историята. Вие подкрепихте декларацията на учените, която беше от събота с да, академик да. Георги Марков. Академик Георги Марков, Пламен Павлов, Пламен Павлов професора, да. Трендафил, Трендафил Митев. Осем нали, големи, български учени. Все големи да, имена. Така. Много силни. Смятате ли, очаквате ли и останалите партии да подкрепят тази декларация и да застанат единодушно зад нея? Мислите ли, че има резерви? Ами, вижте, съмнявам се леко. Съмнявате се, че ще има резерви? Съмнявам се, че ще подкрепят. Че ще я подкрепят. Като гледам ситуацията последните близо 2 месеца от служебното правителство насам, нали, въпреки, че аз би следвал да съм в опозиция и да критикувам и да плюя, както обикновено се прави в България, аз искам да съм обективен и винаги съм се стремял да бъда обективен. Служебното правителство държи по темата Македония правилна позиция. Имаше още в началото изказване на външния министър. След това, когато Заев беше в София, буквално преди 10 дена ли беше, и министър-председателя, и служебният външен министър, пък и президента малко по-късно, заеха много точна българска позиция. Само, че в очертаващо се мнозинство в следващия български парламент има поне 2 партии, които са готови да клекнат на външния натиск. Те всъщност вече са клекнали. Защото техни лидери заявяват подобни позиции, че ни трябва да смениме позицията. Това са мутрите на Майя Манолова и Да, България на Христо Иванов. Имаше едно изказване на генерал Атанасов, че ние трябва да променим. Ние сме проливали кръв, но времената са други. Слушам други техни анализатори на така наречените десни, защото те са така наречените, не са десни, те са ултралиберали, че ние, и имаше Стефан Тафров, бившия ни външен министър и посланник в къде ли не. Не само Съединените щати, той си живя живота. Париж, Лондон, Рим, Вашингтон, Нью-Йорк. Много хубав живот за дипломат. Той казва следното нещо, което за мен е безумие. И това по време на след 4 април беше. Позицията на ВМРО е престъпна. Защото спирайки Македония за Европейския съюз, ние даваме възможност да се разшири руското влияние в Македония. Извинявайте, ама това е логика на болен мозък, а не на български дипломат или политик. Мен, честно казвам, въобще не ме интересува какво е руското влияние в Македония. Ма въобще не ме интересува. Мога да ви уверя, че не е толкова голямо и въобще не е толкова голямо, примерно, колкото в една Сърбия или Черна гора. Или в Гърция дори. Но, кое е по-важно за един български политик и за българската държава? Да се страхуваме от руското влияние в Македония или да се страхуваме от това, че тази същата Северна Македония води груба, брутална антибългарска политика? Мен ме притеснява това, че в Скопие властта преследва българите, фалшифицира българската история, обучава поколения наред млади хора в омраза към България. Мен това ме притеснява като българин. А дали руското влияние се засилва, не ме интересува. Може би ги интересува в Берлин, в Вашингтон, в Брюксел. Мен ме интересува какво е отношението към България. И тук се съмнявам, че тези хора са готови да клекнат. Също така имаше такива и от мутрите политици, няма да ги споменавам по имена, които също декларираха такива позиции. И за това тази инициатива на академик Георги Марков и на 7-те професора е много навременна. В края на краищата, без значение кой ще управлява, леви или десни, добри или лоши,
Редно е. Е, стига с лошите. Не, не, не. Примерно казвам. Нали, руси или чай, русофили, да, или американофили. Не ме интересува. Каквото избере народа, това ще бъде. Но айде да бъдем поне като гърците. Вие познавате много добре гръцката политика и знаете, без значение дали беше ПАСОК или нея демократия, там няма промяна. Да. По два въпроса няма промяна. По темата Скопие и по темата Турция. Никаква промяна. Там има желязна, последователна гръцка политика, устояваща гръцки интерес. Имаше в... Да се получи малко от... Във Фейсбук една реплика, че ако бившия гръцки министър-председател беше отишъл на това поклонение при Ердоган, повече никога нямаше да му се появи снимката при вестници. Аз не съм сигурен, че дори би му минала подобна идея. Глава. Да. Без значение кой е този гръцки министър-председател, хипотетично. Вие смятате ли, че България има достатъчно лостове, за да повлияе на Турция по отношение на канала през втория канал от Черно море? Най-малкото България трябва да постави въпроса, защото ние сме най-пряко заинтересовани. По екологични причини на първо место, или по икономически на първо или второ, но нека изборим причините. Първо, екологични, икономически, политически, геополитически и въпрос на сигурност. За екологията ние извадихме в нашата позиция и казахме какво ще се случи. Много по-соленото Средиземно море с този втори канал, който ще се направи, ще промени цялата ситуация в нашото Черно море. Отделно, вижте какво е, на какво се е превърнало Мраморно море. То се е превърнало в една тоалетна. Там плуват фекалии и целият живот в морето е умрял, защото целият Истанбул си излива фекалиите там. Сега обаче по този канал те ще тъкат в обратна посока, по посока Черно море. Това не само, че ще промени ситуацията екологичната в Черно море, но айде да видим как ще отрази на нашата икономика. Това ще бъде удар върху българския туризъм. Тоест българският туристически бизнес, особено в Южното Черно море, ще загуби страшно много пари, а бюджета ще загуби страшно много приходи. Да. Още геополитическия момент. Вие знаете, или не знам, вие го знаете със сигурност, но зрителите не знам дали го знаят, сега режима на преминаване през проливите е регламентиран с споразумението от Монтрьо. Извън черноморските държави, които граничат с Черно море, външни военно-морски кораби могат да влизат максимум в рамките на 21 дни, т.е. 3 седмици. При наличието на втори канал, който не е обект на международно споразумение за режима на преминаване, това означава, че в акваторията на Черно море може да влиза всеки. И това го решава турското правителство. Сега, тъй като могат да ме обвинят в излишна русофилия, аз не говоря за това, че могат само натовски кораби да влизат. Ердоган води такава и такава политика. Ми могат руски кораби да преминават оттам и да излизат. Тоест, обаче ние сме на, как се казва, на топа на устата. Върху ние нямаме интерес от засилване на... Върху нас какъв върху ще е само ефекта? Върху нас ще има само негативи. Въпросът ми беше, в състояние ли е България да се противопостави, сама, да попречи, да убеди? Сама България не може да направи нищо, познавайки... Вие нали видяхте, че на позицията, която ние изразихме, не реагира никой. Да. За съжаление, нито правителството, нито президента, нито опозиционните партии, нито тези, които са изгладили панталоните да управляват утре. Дори зелените, които са част от една коалиция, която се точи за властта, мълчат. Никой не иска да си има проблеми с Турция. Всеки се навежда. Да. България, т.е. нашите политици са толкова безгръбначни, че те няма да спрат Турция. Идеята ни е да го интернационализираме този въпрос. Разбира се. Да спечелим европейското обществено мнение. Да. Екологични организации, които биха се заинтересовали, те между другото са заинтересовани от това, което се случва в Мраморно море и това унищожаване на този морски басейн. Това, което може да случи в Черно море. Да заинтересуваме от геополитическа гледна точка европейските и световните фактори, темата да се разшуми. Защото ние сме тотално зависими и ще бъдем тотално губещите от тази работа. Да. България няма интерес от това Черноморския регион да оставим икономиката и екологията. Черноморския регион да стане още едно поле, още по-сериозно поле на противопоставяне. Ние сме вътре. Само ще, както казват българите, ще ядем дървото. Последен въпрос.
Ако вие трябваше да решавате днеска въпроса с F-16, по същия начин ли щяхте да го решите, както беше решен? Или щяхте да наложите някакви изменения? F-16 говориме за... Поръчката на ескадрилата. За този самолет, който да. Беше. Щях да го реша по същия начин на базата на резултатите от обществената поръчка. И ще ви кажа защо. Не съм го казал официално. Обеден съм, като гледах цени, като гледах офертите и като гледах последиците, че между Съединените щати и Швеция имаше договорка. Защо? Ще дам... Вие сте първия и за първ път го казвам публично, вече мога да го кажа. Гледайки офертата ми направи две неща впечатление. Офертите. Цените на Грипен не бяха фрапантно по-ниски. Имаше разлика, но не беше много голяма. По-важното обаче, че цените, които бяха дали само преди една година за поддръжка на самолетите, бяха много по-високи. И се доближаваха до тези на F-16. И тогава трябваше да избираш. Между два самолета, които няма какво да се лъжим, F-16 е по-добрият самолет. Той има два пъти по-голям пробег и носи два пъти повече оръжие. Влизаме. А цената на поддръжка е една и съща. Сега ще ви кажа защо е така. Не, разбрах ви. Знаете ли защо? Защото просто американската компания Boeing беше пред сключване на договор със същата шведска фирма за 4 милиарда за строеж на нов американо-шведски разузнавателно-учебен самолет в Швеция. Просто шведите направиха услуга на американците с високата си оферта. Това е истината. Това са истините. Това е геополитиката. Какво става? Колко щяха да спечелят шведите от тази сделка? 100-150, нека са 200 милиона. От другата страна са 4 милиарда долара. Вие ако бяхте на техно место, какво ще направите? Няма как да загубиш 4 милиарда, обаче за да не направиш оферта, с която ще можеш да спечелиш, дигаш цената, доближаваш до американската и естествено, че логиката е да спечелят другите. Това е истината, геополитика и икономически интереси. Това беше, драги зрители, един увлекателен разговор с Красимир Каракачанов, който убеден съм, можеше да продължи много дълго време и да бъде все така интересен за вас. Това беше всичко в днешното предаване, не се страхувай. Гледайте ни, ние сме навсякъде, знаете, в социалните мрежи, гледайте ни в сайта на Евроком. С вас се разделяме тази вечер, приятна вечер. И следващото ни предаване ще е веднага след изборите на 12-ти, когато ще можем да направим един разбор на резултатите заедно с една група поканени в студиото. Благодаря на господин Каракачанов. Благодаря за поканата. И приятна вечер на всички вас.